Травертино е сух продукт на варова основа, с който лесно се постига вида на истински, традиционен травертин. Употребява се в естествения си бял цвят, който в последствие може да се отцвети в желаната тоналност или комбинация от тонове, като просто върху него се нанесе слой от веле блясък за постигане на уникален ефект. С мече или четка нанесете слой от грунт Adicolor Fondo Универсале, разреден с 20-30% вода. След като извадите плика с сухия продукт от кофата, налийте приблизително 5 литра вода. Добавете 1/3 от сухата смес във водата и започнете да бъркате на ниска скорост, като продължавате да прибавяте към сместа останалото количество прах и още малко вода, докато достигнете приблизително необходимите 7 литра за кофа и сместа стане хомогенна. Оставете продукта да поседи за около 10-15 минути преди употреба. Започнете нанасенето на първия слой с неръждаема стоманена маламашка, като покриете цялата повърхност равномерно и оставите слоя да изсъхне за около 12 часа. Нанесете по същия начин втори слой от продукта и го оставете за малко. Преди да започне да съхне, минете с неръждаема стоманена шпакла или нож за шпакловка, който държите перпендикулярно на повърхността, и оформяте по-дълги или по-къси дръскотини, характерни за травертина. На този етап може да създадете блоков ефект с дръжката на четка или с шпакла и да оформите фугите, които желаете. След постигането на желания релеф, минете с неръждаема стоманена шпакла по цялата повърхност, като оказвате силен натиск, за да сгъстите и полирате леко повърхността. В случай, че продуктът започне да съхне твърде бързо, може да намокрите стената, за да я освежите и да увеличите отвореното време за работа. Adicolor Травертино може да се остави както е, за да изглежда като естествено покритие, а може и да се отцвети и защити с помощта на веле или веле сребро и злато, разредена с 30-40% вода и нанесена с четка. Когато използвате травертино за външно приложение, се препоръчва да защитите покритието с неутрално или цветно веле, за да го запечатате и да осигурите допълнителна защита. Изключителен представител на Adicolor за България – Теразит ЕООД. Повече информация за продуктите може да намерите на adicolor.bg.